Свидетелства към църквата от Елън Уайт. 5 том. 38 глава. Светски амбиции. Скъпи мой братко И. Откакто се срещнахме на лагерното събрание в Мейн, чувствам, че все още не е твърде късно да поставиш сърцето и дома си в ред. Зная, че си бил привлечен от Божия дух. И сега въпросът е: искаш ли в отговор на тази покана да се покаеш, радостно да предадеш сърцето си на Бога? Твоят случай ми бе представен във видение, но докато ти беше напълно под контрола на неприятеля на душите, нямах коража да ти изпратя дадената ми от Бога вест. Боях се, че ще погледнеш леко на нея и че Святият Дух може да бъде наскърбен и оттеглен напълно. Но сега се чувствам насърчена да ти изпратя това свидетелство, което ще се окаже за теб ухание от живот за живот или от смърт за смърт. Не го чети, ако си решил да избереш тъмнината вместо светлината, да служиш по-скоро на Мамона, отколкото на Христос. Но ако наистина искаш да вършиш Божията воля и желаеш да бъдеш спасен по определения от Него начин, тогава прочети това свидетелство. Само че не го чети, за да се заяждаш с него, нито пък да го изопачаваш, усмиваш или презираш, защото в такъв случай ще се окаже за теб ухание от смърт за смърт и ще свидетелства за тебе в съда. Преди да прочетеш тази предупредителна вест, иди сам пред Бога и го помоли да премахне от теб духа на противопоставяне, бунт и неверие и да стопи и покори каменното ти сърце. Ние не разбираме величието на Бога, нито си представяме неизмеримата дистанция между Твореца и Създанието, оформена от Неговата ръка. Този, който седи в небесата, който държи скиптъра на Вселената, не съди според нашите ограничени стандарти, нито отсъжда според нашите пресмятания. Ние се заблуждаваме, ако мислим, че това, което е велико за нас, е велико и голямо за Бога, и че онова, което е малко за нас, е малко и за Него. Той не би бил по-възвишен от нас, ако само притежаваше същите способности. Бог не смята всички грехове еднакви по величина. Има степен на вина според Неговата преценка, както и според преценката на ограничения човешки ум. Но колкото незначителен да изглежда този или онзи грях в очите на хората, в очите на Бога няма малък грях. Греховете, които човек е склонен да преценява за малки, точно тях Бог може да оценява за големи престъпления. Пияницата е презиран и му се казва, че грехът му ще го изключи от небето, а гордостта, себелюбието и пожелаването остават неизобличени. Но те са твърде оскърбителни пред Бога. Той се противи на гордия, а апостол Павел ни казва, че алчността е идолопоклонство. Тези, които са запознати с осъждането на идолопоклонството в Божието Слово, веднага ще схванат колко тежък и оскърбителен е този грях. Бог говори чрез пророка: нека нечестивият изостави пътя си и неправедният помислите си, нека се обърне към Господа и Той ще се смили над него, и към нашия Бог, защото Той ще прощава щедро. Защото моите помисли не са като вашите помисли, нито вашите пътища като моите пътища, казва Господ. Понеже както небето е по-високо от земята, така и моите пътища са по-високи от вашите пътища и моите помисли от вашите помисли. Имаме нужда от ясна проницателност, за да можем да измерваме греха според Божия стандарт, а не според нашия. Нека приемем за правило не човешките мнения, но Божието Слово.
Намираме се в голямата битка на живота и никога да не забравяме, че сме лично отговорни за изхода на тази битка и дори Ной, Йов и Даниил да бяха на земята, нито един от тях не би избавил син или дъщеря чрез собствената си правда. Ти, братко мой, не си и помислил за това, но си оправдавал собственото си поведение, понеже си смятал, че братята ти не вършат правото. Понякога си действал като галяно, разглезено дете и си говорил думи на неверие и съмнение против волята на другите. Но струва ли се това? Има ли нещо в твоето семейство, в църквата или в света, което да оправдае твоето безразличие към Божиите изисквания? Ще устои ли което и да било от твоите извинения, когато застанеш лице срещу лице с съдията на цялата земя? Колко глупаво и греховно ще изглежда тогава твоето себелюбиво, алчно поведение. Колко неоправдано ще ти изглежда, че си могъл да оставиш светски мнения и светска печалба да засенчат наградата, която ще бъде дадена на верните – вечност на блаженство в Божия рай. Когато страдаше физически и нямаше надежда да бъдеш излекуван чрез човешки умения, Господ се съжали над теб и милостиво премахна болестта ти. Сатана се стремеше да те порази и погуби и дори да отнеме живота ти. Но твоят Спасител те защитаваше отново и отново, да не би да бъдеш отсечен, когато сърцето ти е изпълнено с такава сатанинска ярост, когато езикът ти изговаря противни думи и неверие срещу Библията и срещу истината, които някога си защитавал. Когато Сатана е претендирал за теб, твърдейки, че си негов, Христос е отхвърлял жестокото и зловредно зло с думите: „Не съм оттеглил още духа си от него. Остават му да направи още 2 стъпки, преди да прекрачи границите на моята милост и любов. Душите са изкупени чрез моята кръв. Господ да те смъмри, Сатана! Господ да те смъмри!“ Тогава бях отнесена обратно в твоя живот и ми бе показано състоянието, когато истината намери отклик в сърцето ти. Бог те убеди в поведението, което трябва да следваш, и ти започна известна борба с собственото аз. Ти си бил остър човек, интригант. Не си правил за другите това, което си искал те да правят за теб, но си се възползвал от тях винаги, когато си могъл. Предстои ти да водиш жестока битка, за да покориш своето его на Бога и да умъртвиш гордостта. И това може да бъде постигнато единствено чрез Божията благодат. Вместо да осъществиш една цялостна реформация, ти си присъединил истината към един закърпен характер в кавички и тя няма да устои на изпита на изкушението. Не си започнал борбата чрез търсене на Бога с съкрушено и разкаяно сърце и чрез поправяне на грешките. Ако беше направил това, нямаше да се спънеш и да паднеш в примката на неприятеля. Има смес от себелюбие в твоите подбуди, която не виждаш ясно. Аргументи, извличани от светски интереси, социално положение и относителна почтеност, са ти влияли и ти си решил да не работиш сериозно и цялостно пред Бога и човеците. Достигането на светския стандарт е опетнило искреността и чистотата на християнския ти характер и не си успял да принесеш плодове на покаяние. Закхей заявява: „И ако някак съм ограбил някого, връщам му четворно.“ Би могъл най-сетне да направиш усилия да поправиш твоите несправедливи действия спрямо ближните си.
Не можеш да поправиш всеки случай, защото някои от тези, на които си навредил, са отишли в гробовете и сметката стои, записана срещу името ти. Най-доброто, което можеш да направиш, е да принесеш принос за вина на олтара на Господ и Той ще го приеме и ще ти прости. Но където можеш, трябва да обезщетиш засегнатите. Ако невярващите, с които си се свързал, видят в теб преобразяващата сила на истината, това би било аргумент в полза на християнството, който те не биха могли да отрекат. По този начин ти би могъл да отразяваш ясна и силна светлина върху света. Но вместо това ти си се смесил с света и си пропит от неговия дух. Братко мой, трябва да бъдеш роден отново. Само формата на християнство няма ни най-малка стойност. Тя е и лишена от спасителна и преобразяваща сила. Религия, която се ограничава само до съботно богослужение, не излъчва светлина за другите. Умолявам те да изследваш внимателно собственото си сърце. Имаш борбен, заедлив дух и си го подхранвал, вместо да го потискаш. Нужна ти е решителна промяна и да култивираш смирение, вяра, кротост и любов. Душата ти е в опасност. Със сигурност ще бъдеш покорен от силните измами на Сатана, ако не спреш там, където си и не се опълчиш срещу настоящите амбиции и срещу духа на света. Отношенията ти с света трябва да бъдат променени и решително да се разграничиш от него. Сегашните ти позиции, които постоянно ти отварят врати за изкушение, трябва да бъдат затворени. Избягвай политиката. Спри споровете. Гледай да бъдеш чист във всяка работа, което ще те насърчи да се бориш и да победиш чертите от характера си. Братко мой, трябва да направиш сериозни, решителни усилия, иначе никога няма да си в състояние да отхвърлиш делата на тъмнината. Сатана гледа на теб като на своя собственост. Когато слушаш свидетелствата на Божиите служители, както на последното лагерно събрание, ти си дълбоко убеден, но не откликваш на въздействието на Божия дух. Смесвайки се с светските хора, ти пиеш от тяхния дух и биваш повлечен от светското течение, нямайки морална сила да се съпротивиш на неговото влияние. Ставаш едно с обичащите света и духът ти е по-лош от тяхния, защото правиш това по доброволен избор. Приятно ти е хората да те хвалят и обичаш светските притежания повече от Исус. Любовта към мамона е била втъкана в всяка фибра на твоето същество и е станала всепоглъщаща. Да изкорениш това означава да се извадиш едното око или да се отсечеш дясната ръка. Но ти казвам като човек, който познава нещата. Ако не победиш тази силна любов към парите, тя ще ти коства спасението на душата, а в този случай ще бъде по-добре въобще да не си се раждал. Не можете да служите на Бога и на мамона. Точно колкото обичаш и подхранваш духа на света, то точно толкова ще имаш и дух на пренебрежение и ще оспорваш и намираш грешки в онези, които ти носят веста на истината. Ще усмиваш истината и ще станеш лъжлив свидетел, обвинител на братята. Дадените ти от Бога таланти, които трябва да бъдат употребени за Негова слава, ще бъдат активно използвани срещу Неговото дело. Няма съгласие между Христос и Велиал. Вече си избрал дружбата със света, затова си решително на страната на Сатана. Естественото сърце е неприятел на Бога
и ще се съпротивлява и на най-ясните доказателства на истината. Нечестивите не могат да понасят светлината, която осъжда погрешния им начин на действие. Отворил се сърцето си за съмнение и скептицизъм. Но никога няма да бъдеш в състоянието на искрен неверник. Можеш да се хвалиш, че не вярваш в Библията, но през цялото време ще лъжеш себе си, защото знаеш истината. Умолявам те за сериозна работа, за да придобиеш вечния живот. Струши примките на Сатана. Работи срещу неговите измами. Нека езикът на душата ти бъде: няма нищо в Вселената, от което да се боя толкова много, както от това да не знам дълга си или, знаейки го, да не го изпълнявам. Стой за Исус, бяха думите на един умиращ светия. Да, братко, и стой за Исус. Това се заслужава да се направи. Може да се наложи да промениш отношенията си със света, но име, почести, служба са за теб една примка, застрашаваща душата ти. Пресметливата светска мъдрост постоянно се стреми да те отклони от Спасителя. Дръзкото предизвикателно богохулно неверие ще се опита да смаже Неговото Евангелие не само в собствената ти душа, но и навън в света. Но ти стой за Исус. В присъствието на твоите близки и приятели, в твоите бизнес отношения, сред приятелите ти в света, навсякъде и винаги, при всички обстоятелства, стой за Исус.